Мамо, честит рожден ден, мамо. Пожелавам ти си жива, здрава, най-вече, защото това не се купува с пари. Пожелавам ти пари за всичко останало. Пожелавам ти, много хора тук ще кажат, пожелавам ти никога не се променяш. Пожелавам ти, мамо, винаги да се променяш, да правиш нови неща, да се адаптираш. Винаги пожелавам ти никога да не сваляш тази хубава, приятна и топла усмивка от лицето си. Винаги да ме мотивираш, да мотивираш хората около себе си. Винаги да минаваш през живота с много лекота, по твоя си собствен начин и да грееш като слънце навсякъде, където отиваш. Обичам те и честит рожден ден! Честит рожден ден, Марки! Както знаеш, ти си моето момиче и аз много те ценя и обичам. Всъщност съм супер щастлив, че се срещнахме и това, че избра да изкараш рождения си ден с мен е наистина нещо, което дълбоко оценявам. Искам да ти пожелая да бъдеш като една вълна, красива и неудържима, а пък аз да съм като брега и да те посрещам винаги, да те приемам и ценя. Така че това е с което разполагаш, както знаеш. Да не губим повече време, бъди щастлива и обичана. Това зависи от нас двамата. А сега давай да ходим на плаж. Честит рожден ден, прекраснице! Здрава да си ми на първо място, да продължаваш да откриваш ценните и истински неща в живота, било то истории, моменти, хора, да не ти пукат глупости, да има само истински приятели около тебе и незабравими преживявания. Малкото жени си, които познавам, които с кеф могат да си сипат чаша вино, защото вече са се намерили и спират с търсенето. Да се кефиш на този живот, защото си като един добре написан роман, с ритъм, с послание, с точното количество ирония. Никога не ми е скучно с тебе, няма празни приказки, винаги има една дестинация, към която да отпрашим и естествено мъдрост и уроци научени. За годините какво ти кажа, предлагам да ги гледаме като едно число, което така или иначе ще объркаме след втората бутилка вино. Така че на здраве, обичам те, много як празник ти пожелавам и до нови срещи! Честит рожден ден, любима моя дръжка! Докато ме имаш обичта и мястото, на което да бъдеш себе си, с всичките си нюанси, добро и зло, в радост и мъка, слънце и бури. Място, на което да се гушнеш, да помълчиш уютно, да побеснееш, да се посмееш, да потифлееш, да споделиш страниците на любимата книга, да изпиеш на бавни глътки бутилка вино, без причина, или на екс една маргарита, да си безразсъдна и спонтанна, да си унила, да си превъзбудена и ентусиазирана, да си поплачеш, да забавиш, да осмислиш, да простиш или да не. Да се смириш, да се разбунтуваш, да се оплачеш и да отпразнуваш Васко, да се хармонизираш, да се разпаднеш и пак да се събереш в съвършено щастлива нова версия. Бъди смела, гори, живей и лети. Следвай порвите си, защото мечтите се сбъдват. Не измислица морето и щастието се струва, нали? Ще следя. Имаш достатъчно и си необикновена. Обичам. Здрасти, Марги! Чакай. Давай. Здрасти, Марги! Честит рожден ден! Горещи поздрави от Имнос, от цялото семейство. Желаем ти много здраве, много щастие. Нещата да ти се случват по-лесно, обаче без да губиш емоцията и желанието да ги правиш. Абе да си изкараш страхотно, а пък другото по телефона, че медиите не са ни сила.